Столични лекари настояват за пълна карантина в София. Те твърдят, че получават много сигнали от медицински лица, че хора, поставени под карантина, не я спазват, не се ползват предпазни маски, има струпване на хора, малки магазини продължават да работят. Според председателя на Столичната лекарска колегия доктор Асен Меджидиев, за да спре заразата, трябва да се въведе забрана за напускане на домовете или поне вечерен час, както и ограничаване на влизането и излизането от града. Столичният кмет Йорданка Фандъкова отговори в социалните мрежи, като призова са гражданите си към повече отговорност и спазване на въведените мерки за ограничаване на заразата. В последните часове разговарям с десетки софийски лекари, които настояват за по-строги мерки, с които да ограничим разпространението на вируса в града ни. Да, нашите здравни заведения имат най-голям капацитет, но той е ограничен и няма да е достатъчен в случай на масово заразяване, съобщи тя във Фейсбук. Фандъкова се обърна с призив към възрастните да не излизат от домовете си, както и към всички родители и млади хора да не посещават детските и спортни площадки в парковете и градинките. Заедно с Националния щаб имаме готовност и за по-твърди мерки при разрастване на случаите в града ни, коментира още Фандъкова. Според началника на Националния оперативен щаб генерал Мутафчийски, към момента щабът смята мерките за достатъчни. По отношение на по-твърдите мерки, щабът заседава и преценява, че към този момент са достатъчно твърдите мерки в София, но имаме готовност за по-твърди мерки. Мутафчийски отново призова възрастните хора да си останат вкъщи, за да се защити животът им.